Добре, бай, варе, стига си мърморил, разбрахме да... Е, си инженер, че съм в инженер, нищо не разбират, кой ги цена така на проблема, бе. Ох, някой да ми даде на меня в лав. Виж, какво ще ги прави, подиш да ни. И така всъщност има една псовня, която започва с мамето му, ама не може да споменаваме такива неща. И той му вика, бай, Ване, ти не си за началник, защото си много, вика, реактивен. Ай, ако не знам какво съм, ако ги гробна скърпила, аз ми фрейдор, че бях казал. Не. Бай, Ване, ти не си за началник, ще унищожиш фирмата. Ой, ти не си за началник, фирмата, това. Какво не му говориш? Не знае, какво е култура да управлява? Ами, те са учили, бе, бай, Ване. Кога са учили, кога търници, бе? Аз съм тогава. Бай, Иван, така са пени. Така, баме се стига вече с тия трудолюбия, ясно ми, че трябва работа им натискаме. Аз ще кажа, какво е казал народа. Народа е казал, за кой го викат магарство? За работа. И мен за работа ма викат. Царе ни царе, всички искат да работя. Кажи някой, вижте, че ми сте на кафето. Някъде в далечната Чукотка, зад Камчатка е там отдолу, под Аляска, имал един чукча. Сини жълти зъби. Е така мазна има, тюлейци, дърби, дърби. И това е 86-та година някъде. Ля, дя си 86-та и чукши да сте и гледа там от палатката на Луни. Де живеят от купчета таковата, шатрата, матрата и глуто и си вика, малай, очена нехорошая погода, нали за руски говорим малко разворен, и ще вали, ще пришием много зле, жена, прибирай всичко прането, че замръзна, ама, и тя, да. Чаш искаш ли? Той е три един чай, така салятка и в чая водка ще е минус 38 градуса. Не е лесно да си тук Чукотка е скимос такова. Е, стои. Е, дей са чеши. И гледа, чува нещо там. Врякат някакви. Той коста, някакви да ни гонят тук. Та буре, лени да ги стрелят ли? Те са луди. Те не знаят ли? Не гледат ли от Москва там? Погода, времени, гъдо на канала. Аз нямам телевизор, ма знам, че там има. То тук е ток, нямаме, те телевизор искат. Е, чува само там нещо. Някакви има много здрави руски псувни, които в превод означават кучета и разни други наименувания на леки жени. Аз ги знам, ама не, аз ви ги казвам. Може си ги представите така. И той като тук стане нещо сериозно, взима си лъка, стрелите и едно копие, пие една ракия и тръгва. От жена отивам, нещо става, ще отдават елени без пари. Ако ги застрелят, тук идват някой път експедиции, вика от тия, вика другарите, вика там политбюро, тия не. И някой път стрелят тия пияне, зелен, ай гора. Отмъкнах цял елен и една пушка. Аз се продадах на оказиона. Аз съм огнестрелно оръжие, се занимавам, взявам се за стреля. Лъка ме, дай стрелите. И я гледа наистина пак от политбюрото, 86-та година. Разни мазни червени другари. Трамбоят там, единия пара, другия вика, псуват, крещят. Къде сме? Куда пошел? Туда, сюда, не знам какво. И нападали там и тракат с зъбите. Той стои и гледа, не знае сега, да не е някаква игра, политическа игра. Мълчи, чакай ги замръзват. У нея викат, помагите, давай, наливай. Тако, не стесняй се. Сателит, телефон. Говори на трубку. И тук пак тия псовни с кучета и леките жени. И така нататък, и той къщи е много емоционално в този студено време. И
вятъра се обръща от на двете страни. Мириши на скъпа водка, като е столичния кот, луксозната. Пак са налюскали нашите управляващи. И тайно си мисли как, като замръзна, че мине да им опаска джубовите за някоя бутилка. И до половин час тя вече на кучан. От всякъде виелица, буря с едни дебели балтони, каски, работи, пагони, тук някакви важни такива кличоци. Той се приближава леката стъпка и почва тогава бутилка, тогава луканка. И ние обаче, замръзваща. Ай, тя зимата тук е страшна. Кой ги знае, ма? Ай, очевищина, ай. Е, зимата ми е единия, почва го влача, го дръпа. Отива, вика, брачеда, то он е на база злата ескамоската шурия. И ги довлича там в иглото. И ги изправят, ете, прави облегне на стените и палят огън. И ние постепенно почват вече да се сгъдат и падат там. И Сафирясът се вика, ей, чукча, ти не знае какво направи, ти света спаси тук от ядрена катастрофа. Тук са другарчи от политбюрото и той е оня. Ей, го най, той казва, ма ви погода, вика, в Москва, не говорите ли вика по времето на телевидението? И така, говорим, не говорим, а ни си мислим, че морето до колени и Чукотка ни е до глезенки. Така, няма такива рати, Чукотка, няма така другари, ни другари. Всички ти ги би. И тя, да, много ти благодарим, че си нас спасил. Ей, го на, това най-големия кличок, где го гледа? Той е там, КПСС, отгоре, на ДКМС, че шеф. И той, какво е такова? Аз нали си взех луканка и водка, а той пада, шеф, той има много бедствие. Данък, Чукотка, дошли сте тука, дигайте шум, данък веднага. Заминават се, те поживо, поздрав, сателит, телефон, идват войските с булдозерите напред-назад, спецназ, тия уния, хеликоптер, мелихоптер, разбивача, Аврора, с гръм идват, чупи там половинта. Натварват ги и след един месец, точно след 45 дни, идва още една делегация, то време таман. Пролет и чукчата и тъй по плотник. И рязан плотник и стоят при и са чеши. И тук ще отнали се мазен с тия тюленски маси, нали, за изолация. И идват, слизат там едни въоръжени, едни сериозни, едни здорови ребята такива. Е, тук ли живял, не пошел, давай, айди, тръгваш. Куда идем? Москва. Ама как Москва? Идваш в Москва, край. И той има, хъката, това, онова, айде в Москва, за награда, ще ти се дава награда, за да спаси тук политбюрото. 18 човека от политбюро, най-големите главанаци бяха тук. Ето е ме. Жена му да се върне, ще и оно и това ме, Москва, то като Сибир. Няма такова добро чувство. И тя му казва, тя вика, сколько часа там, той оно и не. Ето правителствена тайна, мъц, не се обажай. Не болтай, че ще. И тя, да, хорошо, той оно. И фащат го, тварят го, връзват го там с едни колани. Ребята, спецназовци си давам тия ние. Карат го в Москва. Отиват, прикарват го, къпват го, безпаразитят го всичко и го обличат с костюм, постриган, направен, обръснат и мязан от човек. Той не е вече чукоткянин чукча. Той е един господин. И вари там. И тя прекапе. Сега са ние много благодарим. Тук е медали, накичили го, направили го, чак налява и те са наклонили от медали. Ей, сериозна работа. И тя му викат, тук е този товарищ, големия главанак от политбюрото, реши
да ти направи една резиденция, няма да живееш за постоянно, защото жената, децата не може да откъснем от твоята среда. Обаче, тук ще ти направим една резиденция отгоре, там на Москва, на Красна площад, на булеварда, е там на Широка и Октябър, Мактябър, отгоре на покрива, 360 квадратни метра е твое. И той, а как мое? Еми резиденция, да си починиш. Той, ама аз съм свикнал с тундрата, с снеговете, ледовете. Как тъй, аз не мога в града да живея. Извиняй малко. Извините, товариш. И той, няма проблеми. Наши учени всичко са го направили. Климатици, духът, големи тръби. Докарали сме 10 тона пръс от тундрата, тук сме ти натурли и растения имаш, всичко имаш и лада видиш. И той отиде, то наистина като у нас, гледай какво широко убо, къде и тук някъде, стая има много, намествай се и ще живееш около един месец. И през този време ще идваме да навестяват тук големите главанаци и нашите ученици от Хабаровск ще идват да им казваш за билките в тундрата и там как живеете и книга се напише и снимката ще турим. И ще турим снимката в цивилно и ще турим как беше преди глуто с крадената пушка, намерената пушка и с луканката и водката. И той има, товариш, че щото, нали? Аре, влачи кучи рездира, няма, сега се занимава, тюленца влачат тук. Минава 30 дена, енциклопедията вече написана, направена, и големия главанак идва го провери. И вика, здравей, товариш, чукча, как дела? И това е все хорошо, в порядку, товариш, не знае, той повече от капитан, не знае, водила в армията, ама товариш, и те му казват, командваш, контр-адмирал, знай звезди. И той, товариш, знай звезди. Той, и му вика, нали, покажи как се уредил. Той ка, тук е хола, 240 квадрата, там е това, там е онова. И тя вика, ми ти къде живееш от чукчета? Той ка, е тук в ето и малкото стейче. Той ка, на размерите на моите иглу. И тя, кое стейче? Тваря в туалетната. Тя му вика, а чукча, извините, ама това е туалетна. Той ка, аз не знам как им казвате тук на вашите иглу, обаче много бъл място. Малко, вика, лесно са топли и има вода. Дигаш го, извор има. И тя, бе, навици! Кой е направи? Ели да глада? И му викат, чукча, извън камерата, обърни камерата. Чукча. Ти кът живееш в туалетната. Нали, защото ние тук в туалетната ходим да се реем water closet, нали, и дърпаме. Къде ходиш да акаш, бе? И той му казва, гледа на чукчето, така замислял, почесал мустака и река. Тундра Балшая. Тундра Балшая. Ахвай си сире на тундрата човека. Та така, това беше вица. Затова, каква е полуката от целия виц? Полуката от целия виц е, че ние в този свят вярващите си имаме нашето скришно и малко място, което за невярващи е общо взето презрително. Обаче, тъй като тундрата е Балшая, можем да ходим навсякъде и да им се изакаме на техните светски ценности, дето толкова много ги ценят, че толкова много голямата работа, че латина вижте и ние се хвалим, с което мога да ви кажа, че стандартите на вярващия трябва да бъдат скромни, не само за трудолюбие, но и принципно, когато бъде някъде издигнат, поставен на високо, и там трябва да има и смирение, и някакъв вид, така да се каже, не грижа за околната среда, да я натуряваме. Тук нямам предвид действително ходене да си облегчаваме нуждите. Тук имам предвид, че това, което много хора така им се цени много в света, много натъртват на това, че имат важни
приятелства, че той им дал, он я го уредил, другия така нататък, за един вярващ човек това не трябва да го по никакъв начин нажежава, да го привлича и така нататък. Може да го прегледни и така, е, большая тундра, днеска ще се с бабанча и там потай тази ценностна система и потай той дръвчи. Ценностната система на хазарта, да речем. Днес къща се с бабанча тук. Ма как се с бабанча тук? Ние знаеш колко пари направим? Ба, мецайте сутринта. Ени глугинки. Полезни били за зъбите, за сърцето. Не са озрели. Ама оба е росли. Това е поуката. Ще вярваш, че е човек. Богатствата, славата и честта, които му се предлагат от този свят, те не са същи богатства, слава и чест, които Бог му предлага. Защото когато ние ходим в неговите пътища, дори и да бъдем поставени някъде на високо и пред царе и така нататък, те трябва да видят в нашата обхода, в нашето държание, в нашето стопанисване, именно този принцип и сил на живот. Не, ела ти ма вижте! Ами като погледна да рекат, а ти как живееш тук, нали? Какво? Ами е тук, е го на. А то така не се прави, тук е туалетната. А не, тук е много хубаво, много такова тихо, скрито, обичам аз. Вода има, всичко има. А не така, чукче. Къде ходиш да таковаш? Тундра е балашая. Светът е широк и неговите ценности са насякъде. Всички се хвалят, се ръчкат. С апартаменти в Москва на Хабаровск на Красния площад. Ние обаче трябва да бъдем малко като чукчета. Къде от глава нациите се заблудят да може да ги спасим и като вземат да награждават, пак нещо да си знаем. Нащо да си знаем.